Доста хора, ви отново сте в Марти Парти. Днес ще отваряме ден 22. Хора, забелязвам, че ни остават само още 2 дни до 24 на най-големия подарък. Лайк и subscribe. За къде бързаш толкова? Как за къде? Залека ми календара на адвент. Айде. Сега. Днес сме 22. Двойки ударихме. Сега да намерим 22. Това е шарен молив. Вижте. Мисля да си дадем пак това. Да го тестваме. Добре сега. Например, айде да направим нещо с червеничко. Тогава ще е така. И че синьо. Така, чакай. Така правиш ти червено. Така правиш ти зелено. И зелено, жълто. Така правиш ти жълто. И точно е. Да, хубаво, само че не е много долу. Това е проблема. Иначе сега хубаво е като за адвент календар е много добре. И хора, остават само 2 дни. Да. И още 2 видеа на адвент календар. Как се гледа? Това беше видеото от мен за днес. Чао!